Скъпи приятели, идва края и на тази година и като такъв всички ние си правим някаква равносметка. Моят призив към всички вас е, нека тази година нашата равносметка не се базира на това къде сме били, какво сме свършили, какво не сме успели, какво сме яли, какво сме пили и така нататък, а в съвсем различна насока. Нека си зададем въпроса дали наистина ние сме щастливи и удовлетворени от нашия живот. Защото ако ти не си полезен на самия себе си, няма как да бъдеш полезен и за другите. Ако ти не си щастлив и удовлетворен от това, което правиш, няма как да дадеш блага и щастие на хората. Затова, въпреки че звучи егоистично, на първо място всеки от нас трябва да се замисли за своя живот. Дали неговия живот е съобразно неговото кредо, дали неговият вътрешен свят съответства на този отвън, защото много често има разминаване и това разминаване е пагубно. То се отразява на лицето ни, на движенията ни, на мислите ни, на думите ни, на всичко. Личи си, не можем да го скрием. Затова ви пожелавам да се замислите наистина дали живота, който имате, е този, който заслужавате и този, който желаете. Защото неминуемо ще дойде деня, в който всеки един от нас ще остане сам със себе си в огледалото и ще се запита, за кого живях. Живот в името на някого или в името на чуждо благо не носи радост, не носи пълнота. Когато тук ти си цял и смислен, когато сутрин ставаш с ентусиазъм, когато се радваш на живота, когато бликаш от енергия и щастие, тогава ти можеш да бъдеш полезен за околните, можеш да дадеш смисъл, радост и да помогнеш. Само и единствено тогава. Нека шаблона, наложен от детството, трябва не ви води, защото това е деструктивен елемент, унищожаващ всяка идентичност и личност. Бъдете себе си. Пожелавам ви светъл, вдъхновен, ползотворен и смислен ден.